Dneska pak čemu go teramy na praksu to co baj. Snima. Od non-mor сме. Аз ядам тука нещо от смоки, за да чакам Антонио, че дойде се за кратко. Че видите, мислам, Скрилекс. Какво ще така да викате? Трябва да се гледат и... Но... What the fuck? От души. Тастатури от времето на Тито. I am the one. Wait, fuck, the way it done. Damn. Don't need a gun. To get respect. Up in the street. Under the sun. The bestest that we pop the block to feed the semi family. Яко не е зно. Lyrics. Oh boy. Да, нека дойде то ме мисля. Ако ми се плъде да се чудат, ще провери тардата ли са камерата. Море, онде некой са селфи стапа, ако съм урайше там из града, па шо? И мафта са стаповите. Е, сме дома. Не снимав много. Надвор от школа. Ти да съм на лалце беше и затоа съм от дома сега. Ти ще дойдат. Значи денес няма сега да завършам влог, кой сякогаш във време. Оти... Трябва да иди... Скрилекс трябва да иди. И... Може ви че снимам видео с него, може ви, не знам. Ама и... Ти шо преш тук? Моля, плейсти, let's go! Она, кога част ще срете ти прави пуканки и ти ги врайте изгоре. Правахме CSGO с контролер и не успея. Правахме Rocket League и ако си ти игра Rocket League на контролер, нас не работеше. Зато се инсталираме ОА и кай. Ти играме с ОА. Ти видите сега, ако не видя. Чекай! Хала! Кай! Стилцето! Yeah. Drink your juice. It's not juice. It's soda. Име во? Whack'em. That's not how you pronounce that. It's wake'em. We are gonna build a wall. It's gonna be huge. Huge. Exactly. I'm salty! You salty too? What? Увото ми е свит. Ой, ой.
Fucking hell. Okay. Omega. Не. Damn. Sensitivity 1. Is good? Nope. It's good. Wait. Ко aimbot? Ако бот сега съм. Видео смилно. Твака игра ботовите зеля. А ти вака дали се движат? Nice. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Prefire? Oh. Holy shit. Headshot. Oh. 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 Oh shit. Oh. Не може от него това там. Damn easy bot, сколко се fucking hard да се отъпва. Oh, what the f... Ай сега да видим дали. Ай. И сега pre-fire. Pre-fire. Ааа, пирек! Ааа! Guys, oh my god! Кай призна, for fuck's sake? На втория монитор. Yes! Ногата! AK-69 Snowball Gun. Негев! Fuck them! Oh no. Fuck you! Oh no. No, never mind. Да, това ти би това овай влог с една нека жива в те и кажа, пишете ви коментари дали сакате видео направо с Антонио, а.к.а. Скрилекс в коментари. Дали сакате го видео направо с него. Да, с една нека жива в това видео и си гледам в наредното. Peace!